Я да видим сега, добре ли е? Добре ли е седалката? Как е? Тавана нещо липсва. Добре ли е? Спирачки ли няма? 4 бутални ли няма? Или джанти са странни дупки няма? Линия ли няма нещо? Я да видим. Оборотомер ли няма? Или километраж? Я да видим под капака. Ще е залязал. 300 кг мотор ли няма? Няма. Двигател ли няма? Има. Турбопъчета ли няма? Две турбини ли няма? Как да няма? Има. Скрити ли са? Скрити са. За любопитни очи. Кола ли няма? Шпер ли няма? Ръчна ли няма? Ръчна кутия ли няма? Владо ли го няма? Владо го няма. Няма го. Много е горещо в селото, затова такива клипове правим. Ще е скучно. И е скучно, да. Двубутални апарати отзади ли няма? И отстрели и няма. Ауспуси ли няма? Колкото искаш. Музика ли няма? И аербек има, в случай, че решим да събаряме дървета. И къщи. И къщи. И хора. Така е. БМВ-та ли няма? Хонди ли няма? Даже и Рена има, за жалост. И Мерцедес има, и Вектри. И Пежа. Жалко. Всичко има. Гуми ли няма? Нови гуми ли няма? Нови гуми ли няма? Континентал ли няма? Не знам кой няма. И спойлер има.
Прибиране на огледалата ли няма? Съединител ли няма? Съединител няма. Съединител наистина вече няма. Ама бензин има. Готова е за новия съединител. Перка от КамАЗ ли няма? Интеркулери ли няма? Вижте, номера вече наистина няма. Така е, така е.